Искам да ви уверя, че пътят продължава със следващата стъпка. След отвоюването на БСП, да отвоюваме и община Свищов. Може би не е момента за силни думи, но истината е, че видяхме в тези години, последните години и буквално сега, преди кампанията, как едно предателство води след себе си други предателства. Как за много хора се оказа, че е по-важно да споделят софрата на кмета, а не да споделят идеите и принципите, които са ги довели в нашата партия. Но ние сме партия, която привлича не с софрите, а привлича с идеите, с принципите, с програмите, които предлагаме и отстояваме, за които сме се борили и които сме реализирали в годините. Купуването и продаването на гласове е престъпление.